Интервютата за работа са като състезание. Напрежение, очаквания, нужда да се представиш. Но като спортист вече знаеш как да се справиш. Ключът е да комуникираш опита си правилно. Една от най-ефективните техники е методът STAR. Той помага да структурираш отговорите си, за да са ясни, уверени и лесни за разбиране. STAR е ситуация, задача, действие, резултат. Първо, опиши ситуацията. Какво ставаше? След това обясни задачата си. За какво отговаряше? След това се фокусирай върху действието си. Какво направи? И накрая, сподели резултата. Какво се случи накрая? Този метод помага да превърнеш спортния си опит в силни професионални отговори. Вместо неясни отговори, показваш реални примери за уменията си в действие. Например, можеш да говориш за момент, когато си работил под напрежение, решил си проблем или си подкрепил отбора си. Целта не е да впечатлиш с големи думи, а да покажеш как мислиш, действаш и допринасяш. Запомни, увереността не идва от всички отговори. Тя идва от знанието за стойността ти и ясното й комуникиране. Ти вече си се представял под напрежение. Интервюто е просто още една възможност да покажеш на какво си способен. Остани спокоен, бъди автентичен и се довери на опита си.